Здравейте, приятели! Днес ще играем на Майнкрафт. Така, създаваме нов свят. Създаваме нов свят и започваме да играем. Създавам Survival. Камерата пусната е, супер се вижда. Така. Survival, така. Супер. Супер! Направо супер! Извинявам се. Супер, супер. Камерата записва. Я да видим. Оп! Yes! Спална ни на най-доброто място в света. Yes! Когато играя и не снимам, ме спалва в джунгла. В някаква джунгла. Пак ме спална в джунгла. Но там не е джунгла, затова отивам на там. Село! Айде, джакпота! Буквално се спалнах ей там. Буквално се спалнах ей тука до ей това прасенце. Ей тука. И гледам на там, нищо не се вижда. Приближавам се. И виждате ли гледания къщичка ей там в далечината? И съм само село! Днес ще лутнем и ще търсим руди, а в другия епизод ще направим къща. Така, тук това е поредица. Ще правим поредица, нека малко да ги оберем, не канем гости, почваме да обираме. Картошки. Сега тук ще си направим фермичка за моите хора. За тези Ама в този епизод ще си направим ферма за животни. Чай да оберем картофките. Отровен картоф. Откъде? Взехме един стек картофи. 7 ли станах? Не. Така, обираме, тук още има. Мале, още картошки. Още картошки. Картофи. Моркови. Ние тук си имаме фермичка, бе. Ма ще ги убием. Така, там виждам цвекло. Ето го цвекло. Нека да берем малко цвекло. Вижте лайфхак от мен. Лайфхак от мен. Още един стек картофи. Мале! И сега с селените тук да ми съдат още. Тук после ще ги убиеме тия. Я да разгледаме в къщичките. Много малка къщата, не е за мен. Аз ще живея в по-голямо. Ама за сега.
Това за сега. Същото. Трябват ни честове, Трябва да открием честове. Така, тук баска къща. Малко по-различна, ама нищо. Та вода. Където тече. Ще я спра. Да не ми наводни селото. Тук няма нищо. Преди тия къщички много ги обичах, но сега са някакви много тъпи. Тук лате, глед. То пичагата... Какво е направил? О! Това са тия, дето аз ги засели. Така, отгоре има ли къщи? О, отгоре има голяма къща. Там ще живея аз. Той, който живее там, ще го изгони. Има ли Iron Golem? Yes! Има Iron Golem. Баси голямата къща. Гати голямата къща. Тук ще живея аз. Тук ще живея аз. Няма как просто. Аз ще живея тук. Само че това... Тук ако си покана гостенин. Ма няма да си кана гостенин. Бе, така го остава. Па супер къщичка, брат. Супер къщичка. Има ли втория етаж? Не. Си наслагам честове. О, не, бе, това ми трябва за този. Сега нека трябва да наберем малко дърво, първо да лутнем. Още малко. Чест. Плеч. И цветя. Yes. Взех само това. Сега отивам да си го сложа в къща. Къде ми е къщата? Ето. Ето тук, стойте се. Тук ще има един чест. Тук ще има още един чест. Тук ще е крафтинг тейбъл и тук ще е печка. Чай да си прибера храната. Сега трябва да набера малко дърт. Сега отиваме да наберем дърво. Да си направим брадва. Че да пребиеме то там големия.
да вземем айрон, да си направим айрон кирка и да. После да идем да намерим някой диамант. Диамантите ще се случат в този епизод. Сега не ми пишете долу в коментарите, ама ти трябваше да набереш първо дърво, първо такова. Просто не исках да ходя там в джунглата, направо към селото и затова. Вече се стъмва. Сега правим и така, имаме и тук. Така правим си един крафтинг. Така, 16 пръчки. После отиваме на крафтинг тейбъл. И си крафтваме... Чакай се. Тук. Една брадвена кирка. И меч. Така. Сега отиваме да пребием този... Зомби! Зомби. По-нататък искам да си вземем и кученца. Да си опитомим. Скелет. Пребих. То утре ще го пребия. Но когато... То ме бутна. Умрях! О, ес, добре, че съм близо до селото. Направи лош път, брат ми. Па! Той е на малко кръв. Значи имам голям шанс да го сцепя. То скелета ми беше взел меча и той като го уби. И Айрон голема като го уби и ми върна меча. Аре сега отиваме в къщи много бързо. Иначе... Тук става зомби апокалипсис. Буквално минаха 100 000 зомбита, които преследваха един селянин. А те бяха зомби селяни. Виж как се преса.
Да, брат. Слизам, броски. Слизам. Да знаеш. Да, брат, аз съм най-слабият човек на света на Майнкрафт. Братлето ми, очаквате лошо нещо. Лошо нещо. Ама много лошо нещо. Сега къде са ми всички айтеми? Ето ми го крафтинг тейбъла. Ето. Къде е то дебелак? Къде си, бе? Дебелачко! Каква е тази къщичка? Някаква розова, по-различна от другите. По-тъпа е от другите. Дебелачко! Ето ти. Баш брадвата не съм си взела. Дебеляч. Колко айрон ми даде? 3! Дебеляч. Пълен дебеляч. Сега отиваме в къщи. Да си направим Iron Kill. Айде къщи. Бързо, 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 бързо. И ето тук е крафтинг. Всъщност. Ето тук е крафтинг. Капечката част. Някак само в една от толкова много къщи да има чест. Това не трябваше да го имам. Ма хапнахме нищо. Ей там има някаква яка къщичка. Ама тала си тук взех чест.
са? Имам ли още много имам ли достатъчно дъски? И нямам никакви. Отивам да цепа дърво. Onda sihikaj, ne biti taj. Айде, тук ще ми даде доста дърво. Така, събрахме доста дърво и сега можем да си направим дъски. Един стек дъски. Сега отиваме в къщи. Не се опитваме. Отиваме сега в къщи и след малко ще кача един шортс, където свира на едно нещо и вие трябва да ми дадете каква песен да изсвира. Так, не та къща бе. Та голямата къща аз съм. Идваме тука. Къде са честовете? И крафтваме един чест. След като сме крафтнали честа, слагаме тука и всичките ми предмети, работи, тук са. Тия отровни храни, работи, това няма стрели, само остане и тия. После сега отиваме да таковаме камък, да чупим камък. Ще я да кажа да берем камък. Отиваме да чупим камъни, да събираме камъни. Камъняк. Сега тук взимаме, поне ми имаме това. Цак, слизаме, цак. Айде, събрахме първия камък. Тук си правим сега дупката за това, за пещера, да си направим пещера и да копаеме. Грабъл. Грабъл ли се казваше това? Пишете долу в коментарите. Пишете долу в коментарите дали се казваше грабъл. Май грабъл се казваше.
Бързо. С въглища. На другия ден в Майнкрафт ще си направя въглища. Не въглища, а свещи. Нека да си крафнем една печка. И да слагаме ето тук. Yes! Така, имаме ли... Не, защо бе, брат? Може ли да стане с това? С това дали ще стане? Малко хляб да хапя. Кафето 7 ден ми спи на леглото. Наядох се напълно, мисля напълно. Бегай ме. Гледам аз да спа. Явно ще живеем с този селянин, той не ми пречи, може и да го убия. Не бегай. Снимам. Маша, Ама трябва ли? Сега. Все пак трябва наново. Така, само. Кой ми е щупил? Баси тъпия крипър, бе, брат. Крипъра ми развали. Бях с намала телефона снимам и затова става така. Затова става така, защото снимам с намала телефона. Така. Какво ще да правя сега, брат? Сега забравих какво ще да правя. Да. Да бера тъпи въглища. Така,
една кирка, даже две. И отиваме за въглищ. Това видео ще е малко дълго, но когато имате време, го изгледайте. Моля ви се. Така помагате супер много на канала на мен. И на мен, да. Не, всъщност, ако искате го изгледайте до край, мен не ми е зор, просто го правя за кеф. И без това съм го пуснал за без пари. Ами мисля тук да приключи видеото. Ще се видим другия път. И надявам се да ви е харесало. Оставете по един лайк. Абонирайте се за канала. И напишете долу в коментарите дали ви е харесал клипчето. Надявам се да ви е забавно докато гледате това клипче. И от мене. Чао!